е чест и удоволствие да ви поздравя с празника на Бургас. Никол ден! Бъдете здрави, щастливи и успешни в вашите дела. Искам моите съграждани да знаят, че когато чуят нещо хубаво за Бургас, говорят за тях. За рибаря, архитекта, лекаря, шофьора на такси, магазинерката от квартала, патрулният полицай, IT-специалиста, заслужените бургаски ученици и техните учители, за строителния работник, за художника, бизнесмена или служителя в чистотата. Всички ние сме бургаси, защото сме заедно в добри и лоши моменти. И винаги намериме сили да продължим напред. Защото нашия закръвник е Свети Николай Чудотворец, бащата на Бургас. Дами и господа общински съветници, използвам възможността да изкажа своята благодарност както към представителите на миналия общински съвет, така и към вас за работата ви в името на нашия град. Бъдете упорити, стремете се винаги към постигането на най-доброто за Бургас и неговите жители. Нека в тази зала ставаме свидетели на конструктивни дебати, защото само по този начин ще осигурим една добра перспектива за нашия град. Вярвам, че с общо усилие ще реализираме важни проекти и ще постигнем много в името на града. Уважаеми дами и господа, Никол ден е празник, който ни обединява и ни дава приятното усещане, че имаме щастието да живеем в това прекрасно място, град Бургас. Град с артистичен дух, който е вдъхновил музиканти, поети, писатели и художници. Град, който пази своите стари традиции, но в същото време гледа уверено в бъдещето и реализира много нови иноваторски проекти. Град, който през последните години се утвърди като едно от най-хубавите места за туризъм, който предлага на всеки възможността да достигне до богатото ни минало, красивата природа, магията на Черно море. Бургас се гордее с това, че е град на младите хора. Тук те имат все по-добра възможност да получат своето образование, да се развиват в своето професионално поприще, да създават семейства, да отглеждат в добра среда своите деца. Безспорно най-голямото богатство на Бургас са неговите хора. Всички ние сме част от едно голямо семейство, а градът е нашия общ дом. От нас зависи той да бъде уютен и добре уреден. Знам, че всеки ден мнозина, учители, лекари, инженери, творци, хора от различни професии и с различно образование с делата си допринасят за доброто име на нашия град. Това ме прави оптимист, че Бургас има добро бъдеще. Затова използвам момента да изкажа своята благодарност и признание към всеки един, бил той известна личност или гражданин, който с личния си пример и според своите възможности изпомогна за развитието на нашия град и го прославят и в страната, и в чужбина. Използвам момента да честя празника на всички именици, бъдете здрави и носете името си с гордост и достоинство. Пожелавам на рибарите винаги да се връщат с пълни мрежи, а банкерите да бъдат успешни в своята професия. Нека Никол ден да укрепва вярата ни в доброто, да ни прави единни, да ни дава енергия, с която да вървим към нови успехи. Днес аз отново заявявам своята вяра, че вървим към по-добри дни и няма как да предвидя всички бури и подводни течения по пътя пред нас. Но волята и подкрепата на бургазли ме прави смел и уверен, че ще продължим да следваме верния път. Честит празник, бургазли, и на всички приятели на Бургас! Благодаря.